Днес е денят на музиката. По-специален ли е за вас този ден? За мен всеки ден е празник на музиката, цяла година. Всъщност е случайност, че съвпада с издаването на книгата ми тук и концерта до вечера. Написването на автобиографичната ми книга ми даде увереността, с която да мога да отдам почит на Едит Пиаф, такава каквато ще отдам и до вечера. Това, което беше важно за мен, е с тази книга да разкажа за личните си драматични моменти, да се види, че са там. Но това никога не ме е спирало да вървя в правилната посока. Исках да кажа на хората, че когато ни е трудно, трябва да се борим. И аз съм позитивно настроена. Концертът ви до вечера, КСП Пиаф, е в нейн трибют. Докато пеете, имате ли усещането, че тя ви гледа и ви слуша? Не съм стигала чак до там, но ако е така, надявам се да й хареса. Все пак нейното присъствие силно се усеща заради песните и емоциите й, защото, както ще обясня на сцената, искам да предизвикам болката, страданието, радостта, вярата, които е изпитвала, защото тя е била вярваща. Искам да вкарам и идеята за Жан Кокто, който я написал пиеса, в която тя участвала, също и Ален Делон, защото и той я е познавал, улицата, но да пресъздам цялата тази обстановка в нашата епоха. Има го и парижкото метро и един танцор, защото Едит Пиаф много е харесвала мъжете. Красивите, мускулисти мъже. Така че тя присъства във всеки един момент от спектакъла. И накрая оставяме тя да изпее последната фраза и тогава моля хората да станат и да отдадем заедно своята почит. Много е емоционален този момент, защото всички заедно слушаме само нейния глас. Тези 21 нейни песни в концерта, има ли някоя, която усещате като своя? Химнът на любовта, може би защото съм я посветила на майка си, за нея е била посветена на Марсел Сердан, но в спектакъла много харесвам Tu es bon, tu sais и La belle histoire d'amour. Трудно е да се избере. Вече сте играли роля във филм. Бихте ли искали да изиграете друга? Последният филм, в който участвах, беше преди 2 години. Ролята беше много трудна, защото трябваше да играя майка, която губи дъщеря си, която е убита. Много ме беше страх и дълго време се колебаех преди да кажа да. Сега да, сигурно, но искам да се съсредоточа върху музиката, която правя. Бих приела единствено роля, която да ме развълнува. Според вас, кой е най-големият ви успех? Кариерата ми не е някаква определена песен или албум, защото имам 25 години на сцената. Най-големият ми успех е любовта и уважението на хората. Не са цифрите. Няма значение колко албума си продал. Какъв е цветът на живота ви? Това е добър въпрос. Той е като небето. Понякога е сив, понякога е обсипан с звезди в очите, от радост, от любов. Сменят се цветовете, като в дъга. За какво мечтаете сега? Аз живея в мечта, която е изпълнена с изненади. Надявам се тази мечта да продължи още дълго. Обичам ви, България. Мерси. И ние те обичаме, Патрисия.